Давай. 5 o'clock. Аз бях малко пишлеме младец в тяло на дете и във всичко бях добре. Да, ама не, но работата далеч не е толкова лесна. По пътя на съзряването реалността ме стесна. Обичам мусаката, докато е пресна. Ще взема като пацо с пустотията да блесна. Важното е да сме добри хора. С пари може да си купи всичко, даже и в затвора. Едва ли на някой му дреме, аз какво говоря, не определя човек от мнението на другите хора. Викането не ти помага в спора, понякога и най-добрите брат ми чувстват умора. Моето семейство е моята опора. Истината не можеш да я скриеш на двора. Тя отиде бора и пусна снимки в фейса гола. Да беше видял преди смяната на пола. Бейте батали, не сме отдали. Кой какво борави, винаги сме прави с печеска на слави. Кой се разбрали, обидили баталието малко минерали. Кажи за какво се забави. Ако е добро направо, не би тая вади. Йо. Представете си в Хасково да има мол, все едно Гери Никол да храни патки вълчи до дете да пие перхидрол. Или да слушаш чолготека рок-н-рол. Everything is out of control. България е талон за курва емиска. Да знаеш ходиш по тънка нишка. Не ти ли писна цял живот на кришка. Ако може една баничка с мишка. Питат ме защо съм не добре в главата. Сигурно е заради урана във водата. Гълтай, за да не изцапаш пасата. Слагам ти подправки и те ям като салата. С лириката си правя баси кратера. Не са ли ти казвали да не ти кажеш срещу вятъра? Живота в България е драма или сатира. Имаме система, но отдавна се е кратила. От много мъжки тя била си патила. Останали кола, в която да не си се клатила.